Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси от последните 10 дни. По-голямата част от тях бяха празнични и нормално въпросите не са толкова много. Все пак обаче броени часове ни делят вече от Гран-при на Испания, първото европейско състезание. И първият от тях, който ще коментираме в днешния ден, е пряко свързан с представянето на тимовете в Гран-при на Испания на пистата Каталуния. Той е на Петър Иванов и се отнася до това с колко трябва да се подобри скоростта на Макларен, за да се върнат отново в челото, там където се бореха за победите през миналата година. По принцип това е много трудно да се изчисли, тъй като за Гран-при на Испания традиционно абсолютно всички екипи подготвят съвършено нови пакети, аеродинамични пакети, промени в работата на изпускателните системи отново, свързани вече с работата и на самите двигатели, често пъти изменения в окачването, за да се промени работата с гумите, изменения в скоростните кутии. И напредъка при всички е такъв, че ако един тим, какъвто е случая с Макларен, е поизостанал малко, то се нуждае от още по-голяма крачка, за да настигне останалите. Разбира се, ще е крайно интересно още в тренировките да видим кой как ще се представи с новите елементи, кое от тях ще работи, кое няма да даде очакваните резултати. Общо взето от Гран-при на Испания започва същинската част на сезона във Формула 1. Но да се върна на въпроса за Макларен. Едно от нещата, които най-много ме впечатлиха след Гран-при на Бахрейн, беше изказване на Мартин Уитмарш, че на екипа липсват около 25-35 точки на аеродинамично притискане. Това е един много интересен компонент, по който във Формула 1 се измерва силата на натиск, която формата на автомобил упражнява около пистата. По принцип една аеродинамична точка е стотна от коефициента CL. Коефициента CL е коефициент на аеродинамично притискане към пистата. Много специфични елементи има в аеродинамиката и CL във формулата е от порядъка на 3-3,5. Като подобрение с 30 аеродинамични точки означава подобрение в аеродинамичността с приблизително 10%, а пък изчислено като стотни от скоростта в една обиколка, това значи, че автомобилите на Макларен трябва задължително да са по-бързи поне с 0,3, защото 30 стотни са 0,3 от секундата. Ако 30 точки, т.е. 30 стотни, изчислим, че трябва да се подобри темпото. 30 от секундата, според Мартин Уитмарш, би трябвало да дадат достатъчна бързина на Макларен, за да се бори в самите състезания със своите съперници. Дали това ще бъде постигнато, наистина е крайно любопитно да видим още в дните, предхождащи същинската част на уикенда с квалификацията и със състезанието. Много активно работи Макларен по развитието на своя автомобил. Търсят се начини да се намерят възможно най-добрите решения за най-големия проблем. За него става дума в последния брой на списанието ни, а то е именно работата на слоя въздух, който е под пода на автомобила. Там се образуват едни вихри, които трябва да бъдат изчистени. Било с предното крило, с натиска на задното крило. Много-много интересна е наистина темата и причините за това са свързани и с работата на революционното предно окачване, но и с целия останал аеродинамичен пакет. Вторият въпрос, който искам да разгледаме в днешния ден е на Станислав Грахльов, ако мога правилно да прочета името, и е свързан с участието на двамата български пилоти, Владимир Арабаджиев и Пламен Кралев в последните години в така сравнително много високите нива на автомобилния спорт. Какво се случва с тях? Участват ли? Къде се състезават? Ме пита този наш приятел. Отговорът ми, за съжаление, не е много позитивен. Формула 2, където се състезаваше Пламен Кралев в последните 3 години, бе прекратена като шампионат, тъй като, за съжаление, в годините на икономическа криза много трудно би могло една такава нова серия, създадена от Джонатан Палмър, бивши пилот в Формула 1, да
просперира, при положение, че наистина всички са затруднени да плащат изключително високите такси, които изисква по принцип участието и развитието на всяка една кариера в автомобилния спорт. Мисля, че преди години направихме един такъв материал за това колко струва на един млад пилот, започвайки от картинга като първа стъпка в развитието на една кариера. Годините в картинга, след това годините в малките формули, за да се стигне до GP2, последното стъпало преди Формула 1. Какви огромни средства са необходими на всеки един пилот. Владо Арабаджиев и Пламен Кралев успяваха сами да се финансират в своето развитие напред, но достигнаха наистина до едни нива, където спонсорската подкрепа от ключово значение. Специално при Владо Арабаджиев си спомням, че той успя да плати участието си в един от сравнително не толкова слабите тима в GP2, което беше от порядъка на милиони, милиони и половина евро. За участие в топ отборите се изискваха 3 милиона, без да имаш никаква гаранция, че можеш някога да си върнеш тези пари, дори да стигнеш в участието си във Формула 1. Самото участие във Формула 1 в момента изисква подкрепата на изключителни спонсори. Много е дълга тази тема, много е сложна и при положение, че България все пак е една страна с не далечни ресурси, подобни на тези, които има в Венецуела или зад никой от нашите участници не стои Карл Слим, най-богатия човек на Земята. Мисля, че дори това, което постигнаха, бе повече от забележително. За съжаление обаче и двамата реално прекратиха пътя си нагоре. В момента Кралев мисля, че изобщо не кара активно в автомобилния спорт. Владо Арабаджиев участва в шампионата ни по картинг, което е по-скоро за забавление, за удоволствие, отколкото за продължаване на кариерата в така, някакви следващи важни стъпала нагоре. Следващия въпрос е на Лъчезар Николов и отново е свързан с новите двигатели за 2014 година, като молбата на Лъчезар Николов е да разкажем за това дали ще има отново спиране на тяхното развитие, така както се случи и с настоящите мотори 2,4 литра V8. Последната информация е, че в момента в техническата работна група към FIA, която така изгражда техническите правила във Формула 1, активно се работи за това да няма подобни ограничения, поне в следващите 2-3 години. Много интересна тема, разбира се, ще са новите турбодвигатели през следващия сезон и хубавото в чисто технически план е, че екипите и трите производители, които ги направиха, Мерцедес, Рено и Ферари, ще бъдат оставени да ги развият, да изчистят абсолютно всички проблеми, които неминуемо ще съпътстват тяхното развитие през следващите години и чак тогава, вероятно, отново ще се появи някаква теза за това, че те са прекалено скъпи и тяхното развитие тя да бъде ограничено, така както се случи с досегашните мотори. По принцип, цялата тема за ограничаването на разходите във Формула 1 и част от нея бяха и тези ограничения за развитието на моторите, за мен е доста спорна, не съвсем коректно зададена, защото ето, че новите двигатели ще струват по 20 милиона евро на малките отбори, докато настоящите агрегати са по 10 милиона, което означава, че за какво ограничение на разходите говорим. Дори най-скромният тим на Марусия до година ще трябва да плати два пъти повече за своите мотори. От друга страна, чисто технически, Формула 1 е нещо, което действително би могло в много по-голяма степен да подпомага и да е свързано с общото развитие на автомобилизма и на автомобилизацията изобщо. И в тази връзка, действително, отново пак въпросът е свързан и с това какви любопитни детайли можем да разкажем още за новите мотори. Страшно много елементи ще има, които ще разглеждаме. Мощността, например, ще бъде много по-ниска в сравнение с онази, която имаше през 80-те години на миналия век, това, което беше първата турбоера. В тази връзка искам да кажа нещо друго. От следващия ни брой, не този, който излиза тази седмица, а другия месец, започваме една поредица с Поло Д'Алесио.
нашия италиански партньор, за историята на турбото във Формула 1 с Реното от 77-ма година, после с двигателя на Ферари, БМВ и така натам. Мисля, че ще е много интересна с разказа за достигането на тези умопомрачителни мощности 1400-1500 конски сили от двигател 1,5 литра, нещо, което няма да гледаме и през 2014 1,6 мотори, но с значително по сериозни други ограничения, преди всичко в консумацията на гориво. Ще е много интересно как ще работят моторите между 10 000 и 15 000 оборота, което ще бъде тавана в тяхната работа до година. Мисля, че по тези теми първа ще продължим да разговаряме още. С това приключваме с тази група от вашите въпроси. Ще се видим отново скоро.